Интригуващият разказ от «Синия екран» показваше един процес на човешко съзряване при атлантите, извършващ се в невероятно бърз ритъм, контролиран от време на време от сириусите и за един не много дълъг от геологична гледна точка период от стотина хиляди години ги съзираме толкова променени, чахваме от изненада. Технически извънредно модерно съоръжение, те далеч надминават постиженията на нашето време, ползват енергия най-вече от слънчевите лъчи, както и от други алтернативни източници вятър, океански приливи, вода, водопади и други. Особено впечатляват постиженията им в селското стопанство. Атлантите успели да впрегнат високата издръжливост към неблагоприятни условия на плевелите и чрез генетична кръстоска да прехвърлят на културните растения. По този начин постигнали максимално задоволяване от всякакъв вид храни за своето постоянно нарастващо население. Обаче това бързо довело до пренаселение. И тогава атлантите започнали политика на експанзия и колонизиране на по-близки, а в последствие и на подалечни земи и континенти. Проспериращи държави възникнали на територията на днешна Индия и в Индийския океан на остров Лемурия, които малко или много били във васална зависимост от Атлантида. Всеизвестно е, че такъв вид взаимоотношения винаги довеждат до въставане срещу метрополията и до желание за самостоятелност и независимост. Древната история е пълна с примери за възход и падение на цивилизации като Троя, Картаген, Крит и още много други, за които може и да не подозираме, че са съществували. Разбира се, атлантите имали свои доверени лица, изпълняващи прастарата информаторска дейност, ето защо в Атлантида бързо научавали за подобни сепаратистки настроения. Сега ще проследим чудната и вълнуваща история на Марти, изпратен в Лемурия, за да провери на място донесенията за предстоящи междуособици, които биха възникнали след смъртта на престарелия лемурски върховен първожрец Ясмин, както и за подготвено нашествие от индигените срещу Лемурия.